хубав секс и да няма стрес, да има интрига, че не може без, да е 300 коня ес, да получава биг чекс. Общо взето да е топа сеш. Тя ме нарича бейби, не е толкова сериозно. Иска да е с мене дейли, ма ми става помпозно. Иска да се вози в Бентли, иска да е луксозно. Ама беше ли до менти, като бяхме долу? То нормално. Тя е инстафеймъс, ще я видиш, то презачки нема да се вози в рейса. От доктор Енче фейса, визията инхейсва. Дудуци, самолети, това е пейпер чейса. Ей, бейбе, не се сърди, нали пред всички си напред се ни гърди. Малко се върни, назад се завърти. Знам, че всичко вътре в мене харесва ти. Аз съм висша лега, това е твоя аматьор. Жените ви ми пеят името в хор. Няма спор, не й давам зор. Ама знае, че я праскам като чука на тор. Тя се нужда от хубав секс и да няма стрес, да има интрига, че не може без, да е в 300 коня ес, да получава биг чекс. Общо взето да е топа сеш.